Здравейте, от Агроградина ви представяме стартов пакет с семена микс от краставици, в който ще откриете един от най-популярните сортове у нас – краставици Гергана, корнишони Регина F1, краставици Tasty Green F1, както и краставици Теса F1. В нашия пакет има също така торфени кутийки, които са напълно подходящи за всякакъв вид разсъд и са биоразградими. Тор за краставици, съдържащ микро и макроелементи, подходящ както за листно, така и за капково напояване. Универсален торфен субстрат, както и табелки за записване на различните сортове. Ще откриете още стартови пакети и колекции на нашия сайт Агроградина.bg, както и на физическия ни обект в град София, квартал Суходол, улица Траян Танев, номер 30.